Бях лекувана от доста невролози, които подценяваха моята болка и ме изпращаха на други видове специалисти, като психиатър, например, защото те смятаха, че болката ми е внушена. Трудно, сложно, мъчително. От събуждането вечер до почти невъзможното заспиване. Понякога дори вкъщи хората от семейството ти, родителите ти не могат да разберат какво е да те боли. Болката. Това е животът на Надя, Бойко и Снежана. 3 души с обща съдба. Всеки от тях с години се е борил с здравната ни система, с неразбирането от близките, с отхвърлянето от колегите. С години те са били лекувани от неправилните специалисти по неправилен начин. Всичко това преди да разберат точната диагноза – болестта на Бехтерев. Това е хронично артритно заболяване. Имунната система атакува костите, най-вече гръбнака и таза. Гръбначният стълб се сраства, което води до силно изкривяване и инвалидност. Първите симптоми се появяват при младите хора от 16 до 35 години. Те усещат болка в ставите, гърба и кръста. Все още не се знаят причините за болестта. В някои случаи се предава генетично. Често пациентите посещават невролози вместо ревматолози. Затова е трудно да се разбере точния проблем. Поставянето на правилната диагноза отнема средно от 8 до 15 години. У нас болните са около 30 000 души. Ако се открие на време, болестта не може да бъде излекувана напълно, но има шанс болките да спрат и да не се стигне до изкривяване. Снежана живее с болката 5 години преди да разбере точната диагноза. Стига се до момент, в който дори не може да ходи. Гръбначният ти стълб се изкривява. Всяко движение е подвиг. Откакто е на правилното лечение, почти не усеща болка. Преди лечението аз събирах само сили, за да мога да отида на работа. Не можех да спя през нощта заради болките, т.е. нито можех да почивам нормално, нито да работя нормално. Сега обаче аз мога дори да правя неща, които преди само съм си мечтала. След работа да отида нормално с приятели, да пия кафе или нещо от сорта, да се разходя, което е много важно. В смисъл, мога да правя повече физически упражнения, които са важни за нас, които преди заради болката не можех. Здравната каса поема 75% от лечението на болните от Бехтерев. Така средно те трябва да плащат непосилните 700 лева за лекарства всеки месец при лечение, което продължава много дълго, защото заболяването е хронично. Това обрича на болка и страдания всички, които нямат високи доходи. Освен за лекарства, болните дават и пари за рехабилитация и лечението общо им струва около 2500 лева на месец. Много хора продават имотите си или се осигуряват в чужбина, за да могат да се лекуват. Други се лекуват, докато имат финансова възможност. За съжаление, аз нямах такава възможност, но се бях замислила за кредити. Но сега си давам сметка, че примерно аз мога да взема кредит, ако лечението е примерно 6 месеца и след това примерно следващите 3 или 4 години да го връщам този кредит. Сега си давам сметка, че това дори е невъзможно. И ако нямаш недвижима собственост или каквото и да било друго, ти си обречен на болка. Болните настояват здравната каса да плаща лечението на 100%, както е навсякъде в Европа. Но за сега това не се случва. Спасението идва от фармацевтичните фирми, които решават да поемат разликата в цената на лекарствата. Но не се знае до кога. И ако това не се поема от фирмите, аз знам, че ще трябва да се върна назад към болката и невъзможността да правя елементарни неща в ежедневието си. Като дори да ходя
през парк. Защото когато боли, аз имам засегнати и коленни стави, това си давате сметка какво е, просто не мога да вървя. Трябва да... А при нас е много важно пък да запазваме движение. Тоест, въпреки болката, ние трябва да се движим, за да запазваме обема на движение, който ни е останал. Но е страшно да не можеш да стъпиш и да трябва да вървиш. Просто не се случва. Не може да се случи. Така че за мен би било кошмар. Отново връщане в някакъв абсолютен кошмар. Снежана се учи да цени малките неща в живота и вече гледа на тях с други очи. Да станеш от леглото, да тръгнеш, да вдигнеш глава, това вече не са обикновени неща, а събития. Чудото на живота. Може би болката се подценява. Който не може да я изпита, я подценява. Защото ние от тази болка, де-факто, заради нея няма да умрем. Но само който не го е болял, аз затова се радвам, че се запознах и с други хора, които са я изпитвали, само те разбират. Понякога дори вкъщи хората от семейството ти, родителите ти не могат да разберат какво е да те боли. Едва когато вече и движенията ти станат ограничени, не можеш да си вземеш една чаша да си направиш кафе, тогава хората виждат, че наистина е страшно. Снежана не смее да прави планове за бъдещето. Страхува се да мечтае. Имам близък човек, но не мога да правя планове, защото може би едно от нещата, което ме научи тази болест е, че нищо не може да се планира. Днес си добре, аз се радвам, благодаря на Господ, че днес съм добре, но не знам утре какво ще бъде. И това по някакъв начин налага ограничения. Не ми е ясно това до каква степен би повлияло, примерно, износването на едно дете и една такава бременност. Притесняваме. И не знам дали обаче имам смелост въобще да си мисля в тази посока, защото липсата на информация, нали, понякога води до това човек да бъде по-предпазлив, може би, отколкото трябва. Надя усеща първите болки преди 8 години. През цялото време я лекуват от радикулит. След като посещава неврохирург, дори и правят операция, но болките се усилват. Тогава лекарите решават, че Надя си внушава болката и я пращат на психиатър. Тази болка, която получаваме ние, се бърка с неврологичната болка и оттам идва проблема, както се получи при мен. Защото дълго време при мен не беше открито. Бях лекувана от доста невролози, които подценяваха моята болка и ме изпращаха на други видове специалисти, като психиатър, например, защото те смятаха, че болката ми е внушена или че я нямам. И просто не ми вярваха, че я имам. Но никой не ме посъветва да потърся помощта на ревматолог. Надя все пак отива на психиатър, но проблемите продължават. Освен физическата болка, я боли и отвътре. Тя е обидена, ядосана, огорчена, че няма кой да й повярва. Състоянието пречи и на работата й. Тя е детска учителка и трудно изпълнява служебните си задължения, защото всяко движение е свързано с болка. Въпреки всичко не се отказва. Продължава да ходи и при специалисти в различни градове, но липсва информация, никъде не намира подкрепа. Тя е от Белене и разказва, че в малките градове е абсурдно да получиш адекватни здравни грижи. Чувства се безпомощна в самотната си борба. И така, докато не открива сдружението на болните от Бехтерев. Най-голяма помощ ми оказаха хората от сдружението на болестта на Бехтерев и на Организацията на пациентите с ревматологични заболявания. Те бяха хората, от които ме посъветваха къде трябва да отида, къде трябва да потърся помощ, за което много им благодаря. Те бяха хората, които ме насочиха, защото когато научих, че съм с тази диагноза, бях страшно объркана. Бойко живее с болката 10 години преди да чуе диагнозата болест на Бехтерев. Решава да замине в Гърция, защото от приятели научава, че там процедурата по изписване на лекарства е опростена, а здравната система работи по-добре. Разликата между
здравеопазването в България и това в Гърция, според мен е, че в Гърция държавата е заинтересована за това да няма болни, защото колкото по-малко болни има, толкова по-малко разходи има държавата за тях. А за да са по-малко болните, трябва да имат ефективно лечение, за да не се влошават нещата, като в България. Държавата се стреми не към това да има по-малко болни, а техния начин на живот да не е осигурен и да не са подкрепени в нещо. Близо 2 години след лечението, Бойко почти не усеща болка. Завърнал се в България, намерил си нова работа и вече редовно ходи на рехабилитация в София, в болницата за физикална терапия в Овча купел. Дай добре. Айде от коляна опора да направиш. Коляна опора, да? Слушай така. Болните от Бехтерев се нуждаят от активна рехабилитация през целия си живот. Спецификата на тяхното заболяване изисква те да имат тясна връзка както с ревматолога, така и с специалистите по физикална и рехабилитационна медицина. Според доктор Татяна Ангелова, бавното поставяне на диагноза не е заради липсата на специалисти у нас, а по-скоро заради самата болест. Лекарите не очакват толкова млади хора да са засегнати от Бехтерев. Според мен една от причините е, че започва в по-младата възраст и обикновено, когато се види един млад човек, че го боли в поясната област или в шийния дял, всеки го свързва с нещо друго. Това, на преден фронт се мисли след простуда, след травма, дали няма засягане на периферна нервна система и затова понякога те доста дълго време имат така период за изследвания, докато се установи и докато се насочат колегите към диагнозата. Бойко разказва, че много от познатите му с диагноза Бехтерев се страхуват да не бъдат уволнени и затова крият проблема си. Така пропускат важната рехабилитация и болката става по-силна. Познавам доста хора, ако мога да нареча колеги със същото заболяване, които крият и не споделят, опасявайки се, че ще бъдат уволнени или ще се промени начина, по който гледат на тях и отношението към тях, като крият както от работодатели, така и от колеги, което според мен не е правилно, но за съжаление се налага. В началото и самият Бойко е криел за проблема си. Разказва, че работодателите не разбират нуждата от отсъствие и не се съобразяват с натоварването на служителите. И доста пъти съм криел и не съм споделял с работодатели и колеги какви проблеми съм имал и какви проблеми срещам. Но това беше преди да разбера какъв всъщност е проблема. След това се стигна до това да сменя работата си с по-лека